Как запечатвам слайдери и стикери? Това е един въпрос, който много често получавам напоследък. Как успявам да ги задържа така, че да са си на място повече от 3 седмици или до следващата поддръжка на клиента. И за това реших днес да направя това видео и се надявам то да ви бъде полезно. Сложих си бяла основа и след това си поставих избрания стикер, залепих го. Махнах с буфер пила отстрани излишния стикер. След това минах с безкиселинен праймер отстрани, в свободния край, където е, и там, където ни е границата между гел лака и стикера, запечатах с тънък слой база и след това с